Уважаеми зрители на B1B Action, излизат и главните действащи лица в четвъртия сблъсък от днешната програма на петия кръг в първа лига на МФЛ Варна. Виждате вече отборите на МФК Макао и МФК Волов, които заедно с главните съдии Краси Николов и Мишо Михайлов са се подредили вече и се поздравяват при началото на сблъсъка. Първо сблъсък с много интрига. Волов с едва една победа до момента в шампионата. Макао, който също лъка туши, също с един успех в търсене на втори триумф. Важен момент и за двата тима. Волов с тъмносини фланелки и гащета. Макао със своите традиционни, раирани, зелено-бели фланелки и зелени гащета. Виждате снимка за спомен. И така секунди ни делят от началото на сблъсъка. Ще бъде изпълнен центъра от страна на Николай Цветков. Ето го и него. Начален съдийски сигнал на главния рефер Мишо Михайлов. И опит за постепенна атака на Волов. Преди съобщия и пълните състави на двата отбора. За Макао вратар Никола Петров. И полеви си отборници Велин Маджаров, Руси Петров, Цвятко Цветков, Ивайло Иванов, Теодор Иванов, Николай Цветков, Слави Хаджиев, Димитър Ангелов и Стоян Димитров, който сега именно подава надясно. Като се дозвал Слави Хаджиев, отново Димитров. Бързо се понесоха. Макао в предни позиции. Като ви запозная и с тима на Волов. Вратар Веселин Славчев. Стабилните вратари в първа лига. Съотборници Стилян Стоянов, Иван Янакиев, Антонио Атанасов, Ивайло Иванов, Пламен Жеков и Добромир Димитров. Добромир Димитров най-голямата заплаха. За Никола Петров. Стражът с жълто-зелена фланелка. Сега той чисти в предни позиции. Нямаше него съотборники. Топката се отзвава в тъч. Атанасов ще подава към Славчев. Разиграва напред. Бото обаче се озовава фаут. И неговият колега на отсрещата врата. Петров подаре късо. Димитров обаче загуби. Директен шут. Опасен удар на Иван Янакиев. Се озова обаче в рамките на вратата на Петров. Еми, какво ще направи тук Маджаров? Много добра меса на Славчев. Той за малко да напусне и рамките на наказателното си поле с топката. Славчев успя да запази и двете нули в горния ляв ъгъл на вашите екрани. Петров. Разиграва с Теодор Иванов. Добро двойно подаване с Маджаров. Ще прекъснато обаче. Нападението на Макао. А тук да се измъкне като по чудо Атанасов. Дали Маджаров сега подновява към Никола Петров. Пазват предни позиции и добро отиграване за Волов. Припомням ви, както вече ви споменах, Дубала се върна след победата в предишния сблъсък срещу Пекар и Чочо в спора за челните места. Доста далеч са обаче от тях в момента Макао и Волов. Особено за Макао ситуацията е крайно неприятна. Който изпусна минимум точка, защото не и повече срещу филмове като Сот Диеси. Дубала именно. Припомням ви след положението от Любимец 13. В началото тук има претенции за игра с ръка на Добромир Димитров. Макао стартираха с неприятна загуба с 0-1 срещу Любимец 13 и автогол. Тогава спомните си може би на Цвятко Цветков.
Последствие зелено-белите спечелиха с 4 срещу Годзила, единствено успех до момента в шампионата. Последва обаче поражението с 1-2 срещу шампиона ЦСКА, който невероятно второ по време изиграха Стилян Коцилев и компания. Не успяха обаче да стигне до точката и загубата се шудува. Още един директен претендент за първите позиции. Серия от загуби доведе до неприятна ситуация, в която в момента се намира зелено-белите. Волф в подобно положение. Тъносините започнаха с победа с Годзила, срещу Годзила също с 3-2. Отново серия 3 поредни загуби срещу подобни съперници, 1-7 срещу ЦСКА, 2-3 срещу Дубова и 0-2 срещу СДСИ. Тук се опита Маджаров да свали към включилия се в атака Слави Хаджиев. Успешно обаче тези два тима се срещнаха на 3 пъти в рамките на миналогичния шампионат. В редовния сезон Волф спечели с 2-0. Да. След изиграването на редовния сезон, тогавашната първа лига, на същото името Рау Лиг, се раздели на две половини, като Макао и Волф взеха участие в Hardcore Design League One. Там двата тима с голови зрелища. Един матч Макао наделя с 3-2. Съответният сблъсък се стигна до Хикс 2-2. Дали няма да очакваме подобна резултатност и в рамките на този двубой. Предстои да видим. След 6 минути игра. Отсъ гол. Докато Славчев спаси, но сигурно попадено още в началото на матча. Не се е налагало на Никола Петров да се намесва по-решително. Опит за контра сега от страна Дубова. Разбира се. От страна Волов е на Дубова. И се да ми натякнат за този лапсус. Удариха греда. Ще се опитам да обещая на Волф да не се повтаря, но може би кой знае, при следващата моя грешка може да вкарат и гол. Никола Петров сега се подаде в центъра към Стоян Димитров. Добре, се е впусна там Стоянов. Спечели тъч. Странично подаване за Волф. Трябва да намери директно вратата. Амбициозно отиграване от страна Добромир Димитров. Славчев сега подновява именно към Димитров. Остър пас обаче. И шансове нямаше за спиране тази топка. Пламен Жеков. Сега в център към Маджаров. Добро гардиране от страна Янакиев. Това следва аут. Веселин Славчев ще подновява. Маджаров пресира. Ще проблема преста. Добромир Димитров, сега също Никол. Тук обаче преста на Петров изигра сериозна роля. Може би стресна в някаква степен Добромир Димитров. Пък се изисква доста повече усилия да прехвърляш 2 метров вратар. Спиално сега напред. Ще как обаче този път Димитров да достигне до топката. И стражат Никола Петров търси и алтернатива в предни позиции. Маджаров сам. Чисто, чисто, чисто! Задържа. Волф все пак обаче стигнаха до много притеснена топката. Още пас обаче Иванов чисти. Хаджиев сега подава към Маджаров. Славчев обаче предвидливо излязал една-две крачки напред. Добре, Димитров не успя да завърши. Опита си за самостоятелен пробив. Следва и лошо подаване към Жеков. Славчев сега чисти напред с лявия си крак. Петров гардира. Дава сигнал за нарушение срещу него. Това в атака на състезател на Волф. Стоян Стоянов сега. Димитров, дали ще стреля? Греда, поредна греда за Волф. Дали няма да съжаляват последствията носините за тези пропуски. Маджаров тук не успя да се измъкне.
Хаджиев чисти. Странично подаване, по-чисти ситуации. В последните няколко минути определено са в полза на Волов. Легреди обаче прекръчиха острема на тъмносините. Стоянов стреля и нова града. Колко гради ще ударят? Волов преди да отбележат най-после. Трябва да подходят малко по-сериозно в защита. Маджаров сега. Много лош пас. Много лош пас. Определено хвана в крачка Хаджиев, който мислеше, че неговия съотборник ще подаде по-напред кълбото. Върна обаче към границата на наказателното поле. Ивелин Маджаров. Янакиев сега пробива към Добромир Димитров. Право в ръцете на Никола Петров. Димитров прелено извърши нарушение. Може би дори е ритнал в гърба вратаря. А тук сигнала. Изненадващо и за мен е в полза на Волов. Така подрежда стена от двама души за сега пред себе си Никола Петров. Сега Иванов и Стан Димитров. Добро е, Димитров стреля директно. Така да намери тъпо стената. Много удар, остро подаване! През няколко души премина топката. И в крайна сметка отново тъчва в полза на Волов. По-активният им е Волов. Много по-чисти голови ситуации за тъмносините. Сега в игра Димитър Ангелов за Макао. Тук отново страхотна намеса на Никола Петров. Янакиев чисти. Здраво единоборство. Между най-опасният състезател в тима Вол Добромир Димитров и острието на Макао и Велин Маджаров. Стоян Димитров. Аз отново към Маджаров. И след той триково да премине през Янакиев. Димитров подновява към Ангелов. С копване се опита да намери Слави Хаджиев. Хубаво обаче скочи. Първи за топката Веселин Славчев и се стабилна намеса. Си спечели нарушение. Славчев. Търси напред Добромир Димитров. Той ще спе Жеко да стигне първи. Не, но това го направи. Стабилният Теодор Иванов. Нова атака за Волов. Интересни комбинации в защита от страна на Макао, които доведоха сега до измъкване на Ангелов. Много малко не достигна обаче. Играчът се припомня вид, култовия номер 69. Не достигна до топката. Сега ще бъде във владение. Тъмносините от Волов. 0 на 0. 13-та минута. Това първо по време на четвъртия предпоследен двубой от програмата на петия кръг в първа лига на МФЛ Варна. Станасов. Аз към Жеков. Задържа. Успява преодолее Слави Хаджиев. Отново Жеков между двама. Контра за Макао. Маджаров с подаване към Иванов. Самостоятен пробив на Иванов. Между двама успява да си спечели тъч. Но Иванов ще изпълни. Хаджиев, Иванов стреля. Много далеч обаче профуча тази топка. И странично подаване за Волов. Добромир Димитров сега се освобождава. Успява още той да играе. Дали ще намери страхотно спасяване на Никола Петров. Протегна в последния момент твоята ръка. Трябва да с жълто-зелена фанелка. Контра обаче сега за Макао. Отново не успяха. Зелен обедите да направят нещо по-сериозно. А тук за малко да се стигне пък до гол за Макао. Не разбирателство в отбрана за тъмносините. Атанасов. Вижда на втора града Жеков, който е абсолютно сам. Никол Петров обаче е без къси лъгала. И се хвърли самоотвержено. Топката не срещна обаче тялото му, а излетя директно в аут. Поредна опасна ситуация за Волов. През първата част. Цветков. Никола Петров отново. Хаджиев овладява.
с Борисис Янакиев. Дали ще изведе тук освобождаващия се Ангелов. Отново Хаджиев към Димитров. Агов удар в полза на Макао. Стоян Димитров няма негови съотборници. Включва се Хаджиев единствено в наказателното поле. Виждаме Иванов, който се запътва за късо подаване. Дебе на втора града. Цветков именно той получи. Добро заучено положение. Не достигна обаче точност ситуацията на Цветков. Зигат късо в задни позиции. Добра преса от среда на Ангелов. Пресече подаването на Янакиев. Служа полза на Волов. Янакиев центрира в предни позиции. Чисти Теодор Иванов. Добромир Димитров. Пресиран от Цветков. Здраво захапа той своя съперник. Работо е отново във владение. На полза на Макао. Точка определено няма да свърши работа на Макао предвид претенциите, предвид качеството, с което разполага този тим. Това се отнася и за Волов. Точка би била самоубийствена. Разбира се, в момента в краткосрочен план е толкова многосрочен. Разбира се, тук страхотен шут. Се опита да отправи Антонио Атанасов. Димитров стреля! Много малко над гората е да премина този изстрел. Много опасна ситуация и странно как бе оставен сам и непокрит наказателното поле. Таранът на Волов. Ангелов се възползва от грешка в отбраната. И Стоян Димитров ще стреля. Подава в наказателното! Янакиев там бе на място си. Тук се засвети Ангелов. Продължава такта за Макао. Иванов. Светков там се сблъска. Състезател на Волф. Атака за Макао. Томи Атанасов. Блокира време, но Ангелов. Тук се опита да изведе Цвятко Цветков. Но успешно. И Иван Янакиев ще поднови. Към него се приближава. Ивайло Иванов и най-вероятно ще разиграят късо. Двамата са отборници. Напротив, Янакиев ще потърси дълго подаване в предни позиции. Удари по земя. Добромир Димитров, неуспешно. Цвятко Цветков. Ангелов пробива. Янакиев се намесва обаче предвидливо. Работа е във владение на Макао. Много хубав шут. Теодор Иванов се опита да изненада Славчев. Като стана на място си. Топката обаче не навести вратата, но тук неразбирателство. Успя да протегне обаче дясната си ръка в ключовия момент Славчев. Може и че трябва да го прехвърли и да го изненада. Не беше сигурен първоначално в действията си вратарят. Жеков сега пробива. Лош пас. Опит за контра от страна на Макао. Ангелов обаче загуби индивидуалния дуел с Атанасов. Чисти напред Славчев. Нямаше подкрепа там. От съотборници в атакуващ план. Но Макао владее, успяха зелено-белите да установят контрол на топката в последните, може би около 2-3 минути. И това води до голови ситуации. Добромир Димитров. О, това беше много грубо нарушение. Също Николай Цветков. Всичко наред обаче. И сега Цветков. Тук достигна. Този изстрел до очертанията на вратата на Петров, който има по-малко работа в последните минути. Сега отново Цветков, много добро включване от пейката за Николай Цветков. Засили малко скоростта и креативността в предни позиции. Играчът с номер 14, стима на Макао. Близо 2 минути до края на първата част. Захапали се двата тима и не пускат нулевия кокъл. Той първи ще пречупи на своя полза, вкарвайки решително попадение. Няма се очуди, ако този гол реши и матча. Теодор Иванов. Бъде намесен на Ивал Иванов във въздуха. Топкава владение на Волов. Янакиев с пас. Свободния Жеков. Връща към Славчев.
Главчев напред отново. Не успява да стигне до топката и Теодор Иванов ще изпълнява страничното подаване. Цветков. Добре към Ангелов, само е Цветков там. И ще стреля директно. Хваща се за своя десен крак тук Цветков. Има някакви проблеми, може би е бил ритнат, но не е достатъчно, за да бъде отсъдено нарушение. Според дуета Мишо Михайлов и Краси Николов. Припомням ви, уважаеми зрители, в предишния матч от програмата ни видяхме как Дубава и Пекарничочо си биха по една дуспа първите отсъдени наказателни удари през новия сезон в елите на Първа лига. Тук обаче не се е стигало до ситуации за отсъждане на нови такива. Танасов! Димитров! Колко малко! Колко малко трябваше на топката, за да навести за първи път в рамките на тази среща вратата на Никола Петров. Излезе напред вратарят. Не успя обаче да стигне до топката. А чуваме и последния съдийски сигнал за първото полувреме. Двете нули властват като резултат между отборите на Волф и Макао. За сигурност не очакват и интригуващи втори 20, разбира се, надяваме се и на голове. Всеки момент ще започне и второто полувреме. Виждате главния рефер Мишо Михайлов. То проведе някакъв кратък разговор с шефа на съдиите в НФЛ Варна, Димитър Димитров. Биш съдя в професионалния футбол с 200 мача като рефер и разбира се в А група. А в половината има нарушение срещу Никола Петров, много грубо влизане на Жеков и като нищо ще бъде декориран. Състезателят с номер 21 от Тимона Волов. Не се стига обаче, може би, до подобна санкция от Мишо Михайлов. Всичко е наред, слава Богу, с Петров. Двата тима за Волов, вратаря Веселин Славчев и полеви състезатели Стилиан Стоянов, Иван Янакиев, Антонио Атанасов, Ивайло Иванов, Пламен Жеков и Добромир Димитров. А тук демонстрира Антонио Атанасов. Ще има някаква интервенция спрямо неговия десен крак. За Макао причиля се с няколко ключови спасявания вратар Никола Петров и първи състезатели Велин Маджаров, Руси Петров, Теодор Иванов, Цвятко Цветков, Ивайло Иванов, Слави Хаджиев. Сега Теодор Иванов с подаване. Сега Ангелов обида късмета си, именно Димитър Ангелов. Ивай Иванов, Славив Хаджиев, Николай Цвятков и Стоян Димитров. Състезателите, които ще се опитат да реализират първото попадение за Макао в този матч. Той пазва в предни позиции сега за Волов. На периоди си разделиха първото полувреме двата тима. Първоначален натиск за Макао, последен от дълъг период на по-добро владение на топката страна Волф и по-чести голи ползати
От последните около 3-4 минути обаче Макао беше накосан от това да открие резултата. Добра намеса в отбрана. Също Добромир Димитров, голямата заплаха. Много изстрели по посока на вратата на Петров. Тук обаче не се разбра с Атанасов. И атаката не завърши по най-добрия начин. Тангелов успя да задържи владението. И Антонио Атанасов се е завърнал на време, за да избие. Тъж в полза на зелено-белите. Тангелов. Ще назад Петров. Ще направи тук Цветков. Хубаво владение на Волов. Димитров сега се измъква. Пресечен от Димитров. Отседено е. Срещу подаване в полза на зелено-белите от Макао. Иванов разиграва с Руси Петров. Подаде умело Ивайло Иванов. Отново към Руси Петров. Ангелов разиграва на дясно. Стоян Димитров. Засуети се малко Димитров. И не успя да измъкне топката от десния фланг в посока център. Сега Ангелов да изведе по красив начин Ивайло Иванов. Добромир Димитров тук разиграва с Жеков. Жеков ще стреля директно. Много хубав изстрел. Много право в двете ръце на Никола Петров. Разиграват сега. Теодор Иванов беше прекъснат, обаче Добромир Димитров сега дали ще стреля пазва в средата. Много сериозен пропуск. Много сериозен пропуск в атака от страна на Янакиев. Като бързо се върна да покрие своята зона. Ще нужда обаче следващо подаване в полза на Волов. Завърши се в игра Стилян Стоянов. В предни позиции. Стоян Димитров чисти в посока център. Ивайло Иванов. Успя Ангел да си спре Димитров и отново избиване. Този път с коляно на Никола Петров. Това е големият герой. До момента за Макао. Руси Петров сега получи подаване именно от Петров и се опитва да изведе Ивайло Иванов. Още първо докосване на 17-ката на Макао. Сега Добромир Димитров отново добро първо от играване, но с отборникът му Стилян Стоянов с крайно разочароващ изстрел. Много далеч от левия страничен стълб вратата на Петров. Ивайло Иванов сега разигра Никол Петров. С Ивайло Иванов, Руси Петров отново. Руси Петров, който се появи през втората част. Ангел сега се опитва да стреля много малък ъгъл. Имаше пред себе си Ангелов. Може би трябваше да се опитва да върне Стоян Димитров. Именно това обяснява и Димитров на своя съотборник. Славче подновява. Бромиритов се опита да се измъкне. Ивайло Иванов сега влиза навътре. Стреля. Срещна тялото на Жеков. Тима на Волов. Жеков сега пресира Руси Петров. Теодор Иванов се разбра с Руси Петров. И нова контра. Бромир Димитров сега навлиза отдясно. Подава от малък ъгъл и Димитров сега ще организира бърза контратака. Ивайло Иванов се отстранява в предни позиции. Подава център. Стоян Димитров в чиста позиция. Колко малко трябваше. Колко малко трябваше Стоян Димитров да се възползва от създалото се чисто голо положение пред него. Очи в очи беше с Славчев. Шутът му премина. По-малко от метър по земя покрай десния страничен стълб. Теодор Иванов ще поднови от тъч. Това намеси на Стоянов. Ще пробва късмета си. Далеч обаче. Никола Петров бърза да поднови. Но на празно, тъй като нямаше подкрепа в предни позиции. Разиграват Воловци в своята половина. Стоянов ще поднови от тъч. Успя да намери обаче дебенщия там Жеков. Беше хванат в крачка. Никола Петров. Подава към Руси Петров. Подаване на Стоян Димитров. Към Ивайло Иванов. Той върна малко.
Теодор Иванов, който обаче успява да достигне се пак. Пас обаче. Време и за смяна. Маджаров ще се завърне в игра. Димитър Ангел ще напусне. И Маджаров ще успее да освежи атакуващите сили на зелено-белите. Жеков сега. Лош пас обаче. Беше се включил Антонио Атанасов. Добромир Димитров също го подкрепеше. През сега страна Димитров. Който се измъкна обаче Стоян Димитров. Подема контратака. Между краката на Стоянов. Антонио Атанасов се бе завърнал. За изчистване. Тук сега Маджаров на чиста позиция. Успя да затвори обаче. Успя да затвори обаче вратата за пореден път. С страхотна изява Веселин Славчев. Този изтроп по земя. И намери очертанията. Да. Страхотна намеса сега. От страна на неговия колега Никола Петров. Карамбол сега в центъра на терена довел до контра за Макао, която приключи се около секунда и половина. Никола Петров подновява към Руси Петров. Сега Теодор Иванов, дали Добромир Димитров ще се възползва. Страхотно излизане на Никола Петров, който бе фаулиран. Неприятно нарушение. Има болки в десния крак, в глезена. Вратарят на Макао. Успява да стъпва обаче. Това е положителен признак определено. И поне за момента. Случва се понякога при някои изкълчвания. Последствия се проявят. Тежките последствия. Никола Петров разиграва с Руси Петров. Никола Петров сега. Той беше ритнат грубо Ивало Иванов. От своя съименник. От тима на Волов. И жълт картон. След други Ивало Иванов с номер 3 от тима на Волов. Лежа от картона в тази среща. Да, Мишо Михайлов подрежда стената, която се стои единствено и само Добромир Димитров. Теодор Иванов подава към Ивало Иванов. Добре беше се позиционирал Стоянов и изчисти. Маджаров изчисти на кълба отново от Янакиев. Двата тима с идентични отбелязани голове до момента в шампионата. 6 попадения за 4-те изиграни двубоя. Много по-лоша защита обаче за Волов. Повече от два пъти. 6 попадения, много хубав шут на Стоян Димитров. Близо до левия страничен стълб. Вратата на Славчев. 14 попадения е допуснал Волов. Въпреки страхотна изява именно на Славчев. Едва 6 е допуснал Никола Петров. И въпреки това двата тима имат еднакъв точков актив. По 3 пункта. От интересен двубой между Жеков и Руси Петров. Макао печели. Ивелин Маджаров. Това е шпагат обаче от страна на Стоянов и жълт картон. Опасна ситуация пред вратата на Волов. Вече доведе до нещо по-сериозно. Ивелин Маджаров си залага топката. Връща към Петров. Крайно разочарова шут на играча с номер 77. Но той сега чисти по-атрактивен начин, намирайки покрива. На спортен комплекс Гетсби се борят съвместно Теодор Иванов и Руси Петров. За път Петров не учи покрива. Аут в полза на Макао и Никола Петров ще търси подновяване към Ивало Иванов. Присъединил се в дефанза. Теодор Иванов овладнява. След кошет се измъква. Имаше дръпване. Иванов крайно. Стоян Димитров по-скоро. Крайно зачаваш пас. Трябваше по-скоро да потърси и подаване по земя.
Добромир Димитров сега отнема. Има нарушение. И в полза на Волов. 0-0. Заключва се този матч. По-малко са и директните изстрели в последните няколко минути. Кажем повече борба. Тук хубав шпагат на Славчев. И слабо първо докосване на Руси Петров при посрещане на тази топка. Успява Жеков да си вземе топката. Извеждайки Янакиев. Тодор Иванов се намесва. Спусках се в въздуха сега Руси Петров и Пламен Жеков. Топка в полза на Макао. Връща Маджаров назад към Ивайло Иванов. Той разиграва с Теодор Иванов. Няма много опции пред себе си. Опитва да изведе Слави Хаджиев. А това ще Руси Петров, разбира се. Петров обаче. Крайно разочароващо също изпрати в фаут. По странни ситуации се опитва да стреля директно. Играчите от тима на Макао. Пас напред. Какви нарушения определено. Тук Атанасов се държи за хълбока. Има може би някакви проблеми с дишането. Антонио Атанасов. Става, слава богу, всичко е наред с неговото здравословно състояние. И отново свободен удар в полза на Волов. Какво ще прави тук Добромир Димитров? Добра, стабилна меса на Теодор Иванов. Тук Жеков дали ще измъкне контратака за Макао. Четирима души се устремяват в предни позиции. Ивайло Иванов дали ще стигне първи. Успя да го направи. Беше изблъскан обаче от Стоянов. Сега контра за Волов. Двама души. Жеков дали ще намери подаването. Браво на Евелин Маджаров, който успява да пресрещне. Пламен Жеков. Тук сега страхотно спасява Никола Петров. И какво ще направи Янакиев? Успя да намери. Играч на съперника. Евелин Маджаров сега тръгва на контра за Макао. О, как се забърза този матч. Може би осъзнаха тези два тима, че не остава много до края на матча и че трябва вече да се поразбързат, освен ако не искат, да завършат при безличното 0-0. Дълго подаване за Вола в предни позиции. Стоян Димитров с добра намеса отново. Посрещна топката въздуха с глава и Маджаро се измъкна. Пламен Жеков да владее. Отсъдваме нарушение. Полза на Волов. Гигане в собствената половина за тъмносините. Жеков се опитва да изведе Добромир Димитров отново. Отпадателната двойка на Волов с много красиви комбинации в предни позиции. Сега именно отново Жеков ще стера ли директно над вратата на Никола Петров. Теодор Иванов. Цветков. Към Руси Петров. Руси Петров се оглежда за подкрепа. Цветков. Дълъг пас. Почна намеса на Ивайло Иванов от тима на Волов. Печели си се пак всичко подаване тимът на Макао. Цветков. Опит за извеждане на Цветков. Добро отиграване обаче на вратаря. Веселин Славчев. Който след това спасяване на няколко минути. Умело затваряйки своя чатал. Се налагал се нанесло по-решително. Повече работа управлено за колегата. Усещната врата Никола Петров. Големият герой. Слиза се по втория и по третия за Макао. В този мач Добромир Димитров сега. Затворя умело от Цветков. Дългов удар въпреки претенциите на Макао. Корнер в полза на тъмносините. 3 минути и половина остава до края на този матч. Маджаров тръгва контратака, извежда Цветков. Страхотно спасяване на Славчев. Не побърза да легне на земята, нещо, което правят традиционно вратарите при подобни ситуации. Просто застана с тяло и толкова срещна властта около гърдите за спасяването на Веселин Славчев.
Иванов сега разиграва. Намира Цветков. Хубав пас по земя, не намери обаче. Търсения. Много Цветков и Велин Маджаров. Има претенции за фал също от Цветков. Добромир Димитров. Опит за двойно подаване с Жеков. Отново събитията се преместиха основно в средата на терена. С много борба и здрави физически единоборства между двата тима. Цветков. Подаване към Теодор Иванов. Много високо обаче. Успя да стегне кръка си, за да нанесе по-нисък и по-точен най-вече удар. Добромир Димитров сега свали към дебнещия Ивало Иванов. Се получи обаче. Ще се получи тази контра. Голова намеса. В отбрана. Манджаров сега се опитва да организира нова атака за Макао. Цветков. Към Цветков. Играч 41 номер. Цветков. Тук сега можеше да се получи неприятен рикошет. Негов удар в полза на Макао. Една от последните ситуации от зелено-белите в този матч. Се получи опита за намиране на Маджаров в наказателното поле. Аз към Руси Петров. Не си повежда топката. Добромир Димитров сега търси и извежда Ивал Иванов, но Никола Петров отново е напуснал границите на наказателното си поле по най-успешния начин. Цветков сега беше фаулиран на около метър пред наказателното поле. Неприятно бе ритнат в десния крак Цветков. Сега няма сигнал за жълт картон. Няма и да последва декориране на Добромир Димитров. Опасна ситуация. Причо остава малко повече от минута до края на матча. Може да реши и крайния изход от двобоя. Теодор Иванов, в близо до него е Велин Маджаров. Двама души стена застават. Ивал Иванов и Добромир Димитров са това. Определено Маджаров ще бие. Точно така се и случва. Много далеч обаче. Славчев сега бърза за изпълнението. Никола Петров с красиво воле обаче пресрещна това подаване. Тежи в полза на Волов. Добромир Димитров. Пас назад. Никола Петров сега хвърля бързо напред. Висока топка. Стабилна меса на Янакиев. Сега Ивал Иванов. Пазва в център към Добромир Димитров. Ивелин Маджаров се измъква. Стреля и това е гол! Това е гол буквално в последните секунди на този матч. Изключително красиво попадение на Ивелин Маджаров, с което носи 3 точки за зелено-белите от Макао. Беше изненадан Славчев. Беше надигран той на своята първа града. Първо трябваше да покрие своя близък ъгъл. Вратаря на Волов. И така, Макао стигат до този гол, който може да се окаже и с цената на злато. Точно така, 1-0 за Макао. Страхотна драма в последните секунди. Уважаеми зрители на BMB Action, с победния гол на Ивелин Маджаров около 10 секунди преди края на този матч, МФК Макао постига втория си успех през тази кампания в Първа лига. Ивелин Маджаров, припомня ви, автор единственото попадение срещу МФК Волов. А след малко ще се върнем отново на терена с нашия репортер Ники Сурдов и разбира се мненията на щастливците от МФК Макао и определено съжаляващите от МФК Волов. Тук сме с тежкия таран на МФК Волов, Пламен Жеков. Господин Жеков, да кажете две думи за мача. Оспорван беше, можеше и ви да победите, можеше и равен. Загубихте в последния момент. Смятам, за пореден матч имахме мал шанс. Мисля, че играем равностойно с абсолютно всеки противник. Обаче винаги нищо не бяга. Мисля, че през първото повреме ги надиграхме, имахме повече положения. Може би ако бяхме вкарали, в бъдеще се разви по друг начин. Но, както се видя, момчетите имат повече смени. Не се изморихме в края на матча и така. Както сам казахте, много положения, греди, спасяване на вратаря. Да, да. От двете страни нашия вратар също спаси доста положение. Смятам, че беше равностойно матч.
Следващия матч също не е лек. С Чочо играете, пекарни Чочо. Да. Така няма да е лесен матч, но смятам да се разведем до последно и вече да бим втора поредна победа, защото не може всеки матч да ни бяга. Много благодаря, всичко най-добро. Мерси. Тук сме с главното действащо лице на отбора на Макао, Стилян Куцелев. Господин Куцелев, хубав матч се получи. В края успяхте дори да победите. Да, най-накрая покрина късмета. Първо поздравявам отбора на Волф. Винаги стават хубави двубои с тях, доста здрави сблъсъци. Видяхте доста едноборства, фалове, картони. Щастливи сме, че накрая така взехме победата в последната секунда общо взето на матча. Но като цяло мисля, че отбора добре игра. Но просто много пропуски пред вратата на съперника. И мисля, че резултата можеше да бъде съвсем различен и да бъде в наша полза по-голям. Но важното е, че взехме трите точки. Както казахте, много пропуски, също така вратарски спасявания, греди. Да, да, много интересен матч, както казах. Хубави матчи винаги се получават с отбора на Волф, пак се повтарям. Добър отбор са момчета. Имаха една смяна, мисля, че ако имаха още 2-3 момчета отстрани, ще да бъде още по-интересно, както за нас, така и за тях. Но като цяло, поздравление за нашия отбор, за отбора на Волф. Следващия матч също не е лек с отбора на Сот Диеси. Да, тук в тази група леки мачове няма. Всички отбори са равностойни. Щом са тук, значи са покрили всички критерии да участват в първа лига. Заслужили са да бъдат тук. Както виждате, станаха някои различни резултати, от които е очаквал. Балерини победи ЦСКА, любимец води в класирането с 5 победи. Така че има много мачове до края и всичко може да се случи. Да, абсолютно. Благодаря, всичко най-добро. Успех!